Здравейте хора, аз съм с Леп и днеска сме с много интересен чалендж. Чалендж е рандом кивка. Той знам, че беше за преди много време, но аз го правя. Те, каквато кивка ни се падне, смисъл какъвто цвят, си уръжи играта. От всеки цвят съм сложил по една кивка. Даже имам само една зелена лапа. Ето си ми е синята, естествено дефолтката и тя, което е много важно. Е, да се пускам. Майм фейзъм ще игра тук, да, да нищо няма значение. И да започваме. Така хора, с дефолт кивка сме. Това от една страна е добре, от друга зле, но... Абе, да кажем, че ще се справим. Аз сме там скоро ще салтим. Дано ми се получи. Защото... да. Ще е много трудно, ще да бъде много трудно, ако ми се падне просто примерно лилата кивка. Ще да е невъзможен чалендж. Не знам дали има златни кивки в играта, мисля, че не трябва да има. Но аз и да има нямам. Те, че няма как са фан златни оръжи, което е доста добре. Добре, че си искам да ведеш нещо си. Пистолет, примерно. Защото знам, че това ще беше. Не бе! Сега скоро се бия. Тук има още един чест. Дай нещо си. Не бе игра. Добре хора, ще играем с хънтинг. Хънтинг, докато не ми се паде, което ми трябва. Добре, човека е много слаб. Айде. Си от пистолет, трябва да хвърлим другите оръжия. Той е малко чак, защото да е обаче бълъка, не може да му убий с чак. Е, така няма да чест. Добре, пистолет. Малко читна към ако. То няма смисъл да се бия, ако няма. Ааа, синя тактика, о, шит. Как бе? Аф, тук има човек с бърст. Мале, много съм прибър. Това е много хабе. Я го вършнем. Ето. А, нямам патони. Кажи ми, че ти е сила емка. Това е готино, но помпата му май не... Да, помпата не е. Топ след вече няма да не трябва. Той сил сме вече. Добре, добре. Това е... Как ми се искаш да някакъв да е и помпа, но не. Да, само помпа трябва да се намеря и съм добре с оръжията. Или поне SMG за близък бой. Але, колко ми става, че има бе? Ей, сега как ще бия? Айде да кажем, че го убим. Лунчваш ли бе? Няма как. Кажи ми, че някакво си го увежи за... Йес! Тактика опова! Това е много добре. Я тук да бим. Нещо хубаво. Неколко да се обиждам. Отиваме да го връщаме това. А, те са двама. Единия го убих. И другия го убих. Time.
от кръвта и от патроните. Е, един човек. Много е слабо. Само не стои. Дайте да го убием. Най имам 5 убийства. А не, може да не е това. Той има 6 минута. Благодаря ти, братче. Як си? Так, а чао си имаше доста лут. Да, така нам да ти се уча. Лут. Де ще ваншотнем чаленджа? Айдно. Какво е? Хора, знаете ли, че това ма е... Има... знаете ли, че това ма е лут, който пада от земя... От Господ. Има... Или е бък... Или лав так! Ти се бъзикаш с мен. Господ ми дръпва ли лав так и аз не го взимам. О, човек. Който отново не стои. Вижте го, бе! Абе, ласа, биш! Голям миш, окей. Мале. А, ето. На! Ах, умях! Как бе? Еми, добре хора, няма да е ваншот чаленджа. Айде, втори опит. Хора, няма да повярвате, кой ще искам да пада. Виждате много на мене. Защо бе? Защо? Бе, игра моля да дадем пистолет поне. Пистолет, левам. Нещо. И някак бе, просто да имам оръжие. Минали опет, не трябва да го виждате, тъй го казвам. Трябва да скочим в мисти и да вземем някакво оръжие, докато намерим била, защото в мисти ще има това. Това няма да е много кратък тип, ама какво? То е яко да гледам тези. Не. Защо скучи целият народ? В мисти. Стивай хора, как сега ще ви любимия граден? Абе играйте само любов и уръжен, де идва. Добре, нека вземем като докато не намерим това уръжен. Ама намерим ли лаво? Няма само на едно оръжие, имам право, когато имам оръжие. Какво нам те дем? Абе! Са бъзваш ли? Ще трябва да го хвърна. Нещо, картинките на оръжите не взявам. Хайде ли лава птица? Дай ми късмет. И за това вече ми е любимата кирка му. Синчет мать! Хова! Имаме шанс. Това ли е? Това ли е мален чрез? А, то може и да е такова, дето дава и риба. Честно ли така. Да, такова, дето дава и риба.
paukščio. Dar neišklyvau. O, eliuau, ką? Човек, ще да се бия. Сон, че читвам, ама няма да е интересно, ако ме имам без оръжие. Лилаво! Да. Ще е много добре да ми се пане, но в тази къща човек. Това ще имаш и шубе. Тук е много ми възда хора. Пръщайте. Моя гиба са Супер Марио. По-скоро Соник, ама. Ще се бъдам. Ей, бе, хора, това ще е този клип. Ай, бай!